И голяма скука в този град, бе. Абе, Петел, ти какво очакваш да се случи? Някакъв карнавал? Нещо народни весели? Не, бе. Всъщност, май наистина имаме нужда от нещо подобно. Нещо мащабно. Някоя революция, например. Ей, това е супер идея. Помните ли си как си изкарахме едно време? Аз по-готин купон не си спомням. Колко бой изядох заради този глупак Тихо. Изкърти шутове лампите на една полицейска кола, показва някаква служебна карта и него не го пипнаха, мене ме разкъртиха от бой. Той им сочи картата и им крещеше, че съм му асистента, но този документ явно не въжеше за двама. Абе и все пак, наяка беше тази историята на силата. Каква история? Лор, каква история? Стига, бе, това е историята, човече. Значи, Силато имаше бурна любовна история с нейн бивш съученик, Ченгел от Пето район. Предната вечер прекарали заедно в едно барче, той изпратил до тях, после си тръгнал. Тя обаче се сетила, че няма цигари. Като сляза да си купи, го видяла той да се качва в едно такси с бившата си приятелка. Къде си, бе, идол? Къде си, бе, идол? Знам, че ти тук някъде не се крие. Имай добре. Никой няма право да постъпва така с мен. Ти на кой ще посягаш, бе? Ти на кой ще посягаш? Абе, каквото и да си говорим, града си има нужда от революции. Периодично. Абсолютно. За мен е град, който не е трошен парламента, не е град. Или поне кметството. Абе, Мило, толка строителянец ли е?